център и разположението на парка и самия град Монтана. Регионалният бизнес център Плевен е неправителствена организация. Нейни учредители са 8 от общините в региона при 11 общини. Също така учредители са и част от бизнеса, неправителствения сектор, Българо-немския център и физически лица. Центърът е създаден с подкрепата на програмата на ООН за развитие на България и Министерството на труда и социалната политика по един проект Jobs, който е заетост чрез подкрепа на бизнеса. Това нещо стартира преди 2 години и вече е приключил този проект. Към настоящия момент, въпреки това, бизнес центъра продължава дейността си, която развива. Основната насоченост на бизнес центъра е да подкрепя особено малкия и средния бизнес. И най-вече нашето внимание е насочено в човешкия ресурс, нали? Повишаване на неговата квалификация и компетенции. И в тази връзка ние работим доста усърдно. Ние сме единственият представител на Софийския университет извън територията на София за България. Заедно с тях извършваме обучения. Отделно сме лицензирани като Център за професионално обучение. Имаме около 40 професии. Освен с преквалификации, ние работим доста усърдно и в подкрепа на предприемачеството с един проект, който сега приключи също. 2-годишен проект 100, това е създаване на стартиращи жизнеспособни фирми. Чрез него се извърши финансиране, около 218 хиляди безвъзмездно се дадоха на 12 фирми, които в продължение на 2 години успяха да се наложат на пазара и да работят. При тях процедурата е за обучение, след това кандидатстване, приемане на идеята, утвърждаване и последващо финансиране. В момента е предстоящо други схема на финансов лизинг и на микрокредитиране. Схемата ни на финансов лизинг, с което ще можем да подпомагаме стартиращия и бизнеса, който работи, ще стартира някъде до 2 седмици, а микрокредитирането, което ще извършваме, ще стартира някъде юни-юли. Другото, което е така характерно за нас, освен като партньори на общините, ние развиваме един национален проект, който е свързан с туризма. Ние сме една от малкото регистриране Държавната агенция по туризъм сдружение. И конкурсът е основно с фотографска насоченост и онлайн конкурс за България атрактивна туристическа дестинация. Другото, което имаме добра съвместна дейност с Младежкия информационен консултативен център. С тях заедно миналата година поне сме провели тук 2 обучения. В момента подготвяме един проект. Работим и в момента подготвяме доста проекти. За съжаление, този за бизнес инкубатора не можахме с община Плевен да намерим подходящо помещение, за да го реализираме. В основни линии това не е дейността, с която се занимаваме. Трябва да кажа и другото, което е важно, че изцяло дейността на центъра е на самоиздържане. Плевенската търговско-промишлена палата развива своята дейност на територията на бившия Плевенски окръг. В момента
Плевенска област. Към 2011 година има редовно четени 310 фирми, 310 членове, плюс 5 асоциирани члена. Основно издръжката е от членския внос, плюс услугите, които извършва палатата. А те са даване на бизнес покани за партньори от други държави. Това са сертификати за внос и износ, машини, съоръжения, селскостопанска продукция. Също така палатата оказва помощ на своите членове при съдебни спорове, ползва арбитражния съд на Търговската палата в София. Извършва регистрацията на баркодовете в GS1 България. Всички търговски обекти, които правят износ, които имат взаимоотношения с търговските вериги, имат регистрация с тези баркодове. Също така Плевенската палата е съорганизатор на Плевенското изложение Partners Expo, където има своя награда за нов продукт или нова технология. Ежегодно в месец май се провежда това изложение и палатата връчва своя приз на най-успялата фирма по отношение на нов продукт или нова технология. Проект съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Съдържанието на този материал не представлява задължително официална позиция на Европейския съюз.